Морковче и шнур. И сапа на туалетна хартийка от вестник Коларов, градска борба или народен подем, да речем. Пистолетче, гермешка, барутна лента. То пък истинския, да, то се е бехолата. Ветнико, госпожо, който търси нещо, го намирам чак последния джоб, който бръкна. И с вас ли е така, да. Такива работи, да. И сега къде ще минем? Сега ще минем? Долу, да източи буша бойлера в храсте, само да не мине някой сини жълто монохопче, ще да ме гонят. Сини какво? А те бяха на времето сини жълто. Бяло, на времето бяха милиция, сино и жълто, сега са... Да, помня, имаше и такъв филм. Тримата, глупаци и колата с жигулата дърбиш. Да, жигула, те са с една жигулка се разкарват наляво надясно. Имаха и москвичи, имаха и джипки, аз го помня по време. После бяха жигулета, има го в този филм, тримата глупаци и колата и още в който... Не, и златната кола. Златната кола е. Сега он е с бяло и син, ама не вършат работа, се бават за глупости. Ти имаш ли кола? Слава Богу. Що бе, какво? И той да обслужвам там автокаско, не знам какво, не знам що. Днеска даже са базикаме с една продавачка на зоната Нирвана на оборище. Да, на оборище ни бяхме там. Викам той до който ли, тя вика, не е на кушията, викам, май повече. Тя малко прилича на латиноамериканка, като погледне с този латиноамерикански поглед, панталон лекто за цапъл. Трябва да го чистим. И тя от завеята, бе. Карат колите, то сега кола може да се намериш, няма проблема. Да. И автокаски, там да платиш. И данък. Оная в билата е банки центрове? Може. Стане някой интрига, там си таки с челкарки работят и ще те наредят. Ще видим после отдолу, ще видим после. А ти искаш ли да правиш любов? С някой магазинерка? Да носим чела на регалите или пък нещо да се случи. Знаеш, кой може да е пръховчет, може да ме чака. И той го има. Аз съм всякакви изпълнения съм се за... Да, с едни проститутки ли беше? Гастролерки. Да, едно пък, то беше долу седа на Гинеса, както и срещу Попчинкановата кръчма, нали, Алианс България. Той на време беше клуб. Откриха го 86-та като комплект с ресторант, магазин и дискотека. Пенчко Ладунски го откри. В по-ново време долу беше ресторант, банята, дето вика дискотека. И долу към улицата, към Попшентана, нали сега няма паркиране, коли няма паркинг да го прави там, но тогава имаше вънката и наредени маси, бира, едно друго. И една от сервитьорките там ме запомняха и си приказва, дека така не го направи този апартамент, да дойде ли. Аз първо момент не мога да включа за какво да идва. Ама викам си, кой тям, после трябва да сменям площалката, защото може да вземе мярка на секретни всичко стили. Пак стана работа, ама не вкъщи, защото да знам аз кой модерен братовчет стои за те и после... Ще ги видим, после ще ги минути. Плетените столчета. Айде, поздрави на... Същия образи сме там. На Касчев поздрави. Айде, Пашчев, аз с... Той му трябва едно. Айде, не Пашчев, едно. Едно перо взето от опашката на царски орел. 2000 на латински. Те вече увеличили броя си в България. 32 броя. Били само 7 броя 2000-та година, следствие на грижите на орнитолози и специалисти. Хищна птица. Вече изчезваш. Баже изчезваш, вид. Символа защитената природа, това е скални орел. Са по-големи орли. Царски орел, там морски орел, това е още по-голямо, но то... ако ще кажеш. Аз да ви оставям, защото това е Айде. Само веднъж с джоб ще има кар. Айде, веднъж само. Последен път, моля се. Много е забавно, моля се, последен път. Ще го изучим ние да... Моля се, последен път. Госпожо? Да.Ото е беше. Мисля, он е с букет, седя. Нетко бомба.
Добър вечер. Мила госпожо, сега разбирам, че капитан Дойчев има пълно право. Да. Добър вечер, но кой сте вие, какво обичате? Имам чест, мила госпожо, да ви предам този скромен букет цветя от името на капитан Дойчев. И още нещо. Приятел се Айде, моля ви се, по-скоро коче. Моля ви се. Моля се, да те търся. Моркоче. И шнур. Гвозди. Пистолетче, стрелецко с барутна лента. Ти пък истинския пистолет. С бриовка. Какой ти? Изцапа на туалетна хартийка от вестник Коларовградска борба. Да речем, както госпожо Клад, търси нищо не вземем. Чак последния джоб, с който брат не вземем. Не се случи, чуди, писмо. Така, така става шоуто. Време. Трябва да пуснем в интернет. И ако го пуснем в интернет, гледай какво става. Човеска, в 24 часа дневно, в интернет го пусни. Добре. Стане опасно. Има да ме разправя. Ще видим после покрай плесените столове. Така се чеше по небръсната брада. Той трябва малко да я оправи. Ще оправя го тъй. Тази година май няма да има изпращания. Ама не сме. Поне минавам се изпът покрай икономическия техникум. Няма изпращания на абитуриенти, няма официално. Чао, пай. Добре. Чао, па.